Здравейте, това е ревю на Kindle. Не знам как по-добре да го заснема, обаче тук използвам едни стойки и работи. Така, вътре има книжка. Самото устройство. Зарядно и кабел за компютър, който е доста дълъг. Така, самото устройство е доста малко. Поръчах го на около 2 седмици ми отне докато дойде. Наистина е доста тънко. И е големината колкото една стандартна книга. Текстът доста добре се вижда на него. Страниците зареждат бързо. Проблема е малко с PDF-ите, понеже не излизат както би трябвало. Това е нормален текст. Сега ще го завъртим. В момента се чете нормално. Не знам как се вижда на камерата. Страниците сменят доста бързо. Обаче при някои PDF, които са сканирани, не стават за четене, понеже са снимки и те не могат да се увеличават. Излизат на страницата както си е. И е много дребен шрифта и не стават за четене. При увеличаване може да се прочете нещо, обаче трябва всеки път да прелистваме за всеки ред наляво и надясно и е много неудобно. Картинките излизат добре. Страниците сменят бързо, чудващо бързо. При нормалните книги може да се променя големината на текста, при PDF-те зависи от самия PDF и от шрифта му. И колко настрани е разположен текст. Ако е само в средата, не е удобно. Трябва да е от край до край. При PDF-те най-добре се четат в... не знам как се нарича, той е един портретен, може би. Върнати. Така, нормалните книги на български излизат доста добре. Може да промените шрифта. Някои книги съм ги конвертирал с програми, обаче има част от текста, който не излиза коректно. Излизат иероглифи. Явно е било с някакъв друг шрифт.
PDF, от който съм ги конвертирал и програмата не е разпознала текста. Не поддържа много формати, обаче когато се конвертира става добре. Относно браузъра, това е страницата на MobileBG. Зумва се колкото да се разглежда. Това е полето тук. Избираме коя част да зумнем. Да приближим. Сменят си картинките, обаче когато примерно разглежда някоя обява и картинките излизат на друга страница, обаче браузъра не го поддържа това. Понеже отваря нов прозорец, браузъра поддържа само един прозорец и една страница. Иначе всичко друго е наред. И като при PDF-ите трябва да се скролира наляво-надясно, обаче не е такъв голям проблем при страниците. Но букмаркнати. Доста бързо работи браузъра. Клавиатурата е удобна. Някакъв път лагва много, когато отваряме по-голяма страница или PDF, доста се замисля. Обаче при повечето няма проблем. Да, в момента направо спря. Долу има бутони за увеличаване и намаляне на звука. Букса за слушалки, стандартна, 3,5 мм. Това е, до нея има микрофон. Това е за USB-то, микро USB за зареждане и за връзка към компютъра. Това е бутона за sleep режим. Отзад има два говорителя. Това е горе-долу. Има нещо заби, сериозно. Когато минава в слип режим, си слага някаква картинка произволна. Те са вградени в самия Kindle. Wireless е доста добър. Това зависи от рутера. Може да спускате музика докато четете английските книги с английски текст. Направо Kindle може да ги чете. Не знам какво друго да покажа. И може да си правите различни категории с книгите, което е доста удобно. Обаче не може да правите категория в самата категория, като при папките за компютър, което е неудобно, но дано да има апдейт. Някоя книга може да принадлежи на повече от една категория и да се я търсите там. Ако не може да я намерите, си има search, който си работи адекватно.
Това е, ако имате някакви въпроси, задавайте ги и ако мога, ще им отговоря.